Ай да на късмет третия път. Ало, добър ден. В интернет пространството гледам обява, която рекламирате. Да, двустаен. Да, двустаен в района на Кръглата банка е. Имате проблем с достъпа. Какво означава това? Нямате ключ, пък собственика е в чужбина. Тук що сте го депозирали. Но имате какво да ми предложите. Супер, добре. Уоу, няма акт 16, но то не е отбелязано в обявата. Но може да предложите нещо друго. Само не ми казвайте, че е с 20 000 евро по-скъпо. Да. И аз почвам да се съмнявам в истинността на тези обяви. Само не ми казвайте, че е с 20 000 евро по-скъпо. Добре. Благодаря ви. И какъв е изводът, скъпи приятели? Че 80% от обявите в интернет пространството са фалшиви. Ако имате време за губене, влизайте, скролвайте, гледайте картинки и апартаменти. А ако нямате време за губене, влезте в истинския сайт за недвижими имоти на Купив България, а именно kupив.bg. Очакваме ви!